казахме миналия път, последно завършихме с неутрона. Тогава казахме, каква ли ще е функцията на неутрона? Нека да разгледаме този водороден атом. Ето вижте, аз ви казах, че най-простият атом състои от един протон, който е положително зареден, и от един електрон, който е отрицателно зареден. Сега, електрона, въпреки че е 1800 пъти по-лек от протона, ако, нали, с критично мислене си мислите как са го разбрали колко тежи, припомнете си преди 2-3 лекции, когато това точно разглеждахме, но те имат еднакъв заряд. Тоест, електрона е много по-плътен зарядно, отколкото протона. Протона, нали, също има абсолютно същия заряд, и това е, нали, най-малкият елементарен заряд, това е на елементарната частица, нали, на електрона, това е най-малкият заряд, и протоните имат еднакъв заряд, и поради това, че имат, нали, този еднакъв заряд, ние казахме, че електрона се поддържа в орбита около протона, но тази орбита не е така, каквато си мислехме, а това е определен облак. Нали? Принципа на Хайзенберг на неопределеността и Шрёдингеровия атом, както разгледахме миналия път. Добре, какво ще стане, примерно, ако, например, има деутериум? Ако сложим един неутрон с този протон във водородния атом, тогава получаваме наистина деутериум, нали, който е различен от водорода, не по химичен състав, а по тежест. Той има абсолютно същия химични свойства, както и водорода. Защо това е така, ще разгледаме може би в края на тази лекция, какво определя химичните свойства на елементите, те да се свързват един с друг. Но той е просто два пъти по-тежък от протиума, от обикновения водород. Той се среща много по-рядко. Една от теориите защо водата е дошла тук на Земята е, че комети са я довели. Представете ли се? Всичките тия океани, дето ги виждате, са ги довели комети. Че колко комети трябва? Това да не е екскон да ги доведеш тук с кофе да ги налееш тия. Това е огромно количество вода. И хората вярваха на тая теория, защото това им сипват, това ядат в столовата. В глупавата столова на безбожната наука. Каквото му сипят на човек, това е де. Аз дъщеря ми още от 3 годишна уча, че умният човек никога не е де каквото му сипят и не вярва каквото му кажат. Винаги трябва да провери, винаги трябва да разгледа нещата от другата гледна точка. И също така не казва това винаги, това, което знаеш. То трябва да казваш, примерно, кой номер панталони носиш. Никой не трябва да знае. Има си и лични въпроси, и частни въпроси. Така че това е за диотериума, а той помага за създаването на обогатен уран, затова е много важно, нали, да той да съществува. Затова, примерно, нали, силите, които са участвали в Втората световна война, трескаво търсят Втората световна война, търсят диотерии, защото от диотерии се прави тежка вода. Като се казва тежка вода, водорода пак се свързва с кислорода и прави вода, обаче тая вода е тежка. Не е както обикновената вода. И тя, нали, спомага за създаването на обогатен уран, оттам нататък за ядрена бомба. Когато немците са, нали, завзели Норвегия, тях им трябва много силна електрическа енергия, за да създадат тази тежка вода с тежкия водород. И те използват електрическата фабрика в Рюкен, в Норвегия. Вижте и снимката. Съм бил там. През юли месец беше 14 градуса. Не е много далече, където са снимали Междузвездна война също и това място там. Остайте Норвегия. 14 градуса през юли, през разгара на лято, да се я чуват там. По-добре Африка. Въпреки неудобства. И когато англичаните разбират, те взривяват фабриката и това забавя проекта на немците да създадат атомната бомба.
Това е стабилен изотоп. Че, защо ви казах за кометите? Кометите имат съвсем различно състояние на водорода, отколкото водата, която е в океаните. И това съсипа теорията, че водата се е създала от комети. Нали, това е много интересно. Защото кометите, водата в кометите е много богата на деутерии, а земната вода, деутерия, е рядко. Рядко срещане. Рядко се среща, така че няма как да е дошла в такива големи количества от деутерии. Деутерии, това се нарича изотоп. Изотоп е същия елемент с различно количество неутрони. Да поясня. Някои от тях са стабилни, други не са стабилни, но протиума и деутериума, това са стабилни разновидности на водорода. Нали? Изотоп на водорода, деутериум, нали? Той също е стабилен. Тоест не се разпада. Тоест неутрона няма да изхвърчи е така от само себе си. Докато при урана, примерно, той не е стабилен елемент и неутрони. Неутрони и алфа частици хвърчат нали, с различни лъчения. Ще ги разгледа след малко. И тогава вече пък третия изотоп на водорода е тритиум, който има три нуклеона. Нали? Това е един протон и два неутрона. И той е нестабилен. Той е нестабилен и и той се разпада за 12 години. Той се разпада. Сега, като казвам разпад, това е много интересно нещо, защото разпада е много точно нещо. И разпада е като един вид часовник. Значи, ако вземем, примерно, радиоактивен въглерод, въглерод 14, неговия разпад е около 6000 години, докато уран 238, това са милиарди години. И когато ги съчетаем, казахме още това в първите лекции, когато ги съчетаем, ние трябва да вярваме на по-точния часовник, ще бъде с по-кратък цикъл, отколкото по-дългия часовник. Това го обясниха, нямам намерение да го обяснявам пак, просто ще повтаряме. Така, това е за изотопите. Така, някой може да попита ми, какво ще стане, ако вземем да се сръбне малко тежка вода, отровна ли? А не, тя не е отровна. Нищо няма да ни стане. Само, че има един проблем. Ако изпием тая вода ще влезе в клетките ни, то тогава клетките ни, когато започнат да се делят, поради това, че водата е тежка, не е лека, т.е. тя има още един протон, али? Тя е тежка, а под влияние на гравитацията този процес ще бъде забавен. Забавянето на този процес може да има фатални последици. Ето това е проблем. Иначе така едно сръбване инцидентно няма да стане, ако е пим така продължение тая тежка вода, тя не е радиоактивна. Тя не е радиоактивна. Тя деутерия, той не е радиоактивен изотоп. Той не се разпада. Но това ще създаде единствения проблем. Сега може да ми кажете, да, ама миналата лекция ти каза, че гравитацията не действа на елементарни частици, нали, на нуклеони, на ядрени частици. Та точно така. Абсолютно не действа. Тя, нали, представете си колко атома има около мене. Кислород, азот, аргон, въглероден двуокис, водни пари. Че аз ако сложа един електрон, той не знам дали ще падне на Земята в следващата седмица. Защото атоми има прекалено много около нея. Значи, всичко това е, представете си, някакви такива лимки. Топчета. Където и да го сложиш, нещата не са така празни. Като започнем да пием тая вода, какво ще стане? Какво ще стане е, че понеже ние ще изпием прекалено много от тях, казахме, че в една чаша вода има повече атоми, отколкото чаша вода въобще изобщо в океаните. В реките, в езерата, навсякъде, в атмосферата. Представете се, ако изпием една чаша вода, ще изпием толкова много протони, толкова много тежка вода, че наистина тогава, че нещата ще се забавят. Просто имаме много голямо количество. Също така казахме, че
електроните могат да заемат само определен слой. Нали? И този слой, примерно, може да, така да приоти, така да се каже, нали? Само определено количество, само определено количество електрони. И казахме, че те са електроните, нали, се различават по три принципа, казахме. Най-общо казвам. Единият беше в кой квантов слой се намерят, другия какъв е импулса им, ъгловия импулс, който ще определи облака, той е подслой, подклас, и третия признак беше начинът на въртение. Дали се въртят така или да се въртят обратно на часовника в стръка. Грубо казано, това се казва спин. Нали, спина на електрона, и казахме, принципа на изключението на Паули изключва повече електрони в този слой, отколкото тези параметри могат да го поберат. И това може да си го представите, както една чаша, примерно, или един буркан, в който почваме да слагаме стъклени топчета, или както във Варна му викаме лимки. Слагаме един, има още място, може да сложим още две. Слагаме ги и две. Обаче, ако искаме да сложим, вече първото ниво е заето. Тогава, ако трябва да сложим допълнителни топчета, то тогава ще сложим във втория слой. Той като се запълни, нали, вече тогава ще трябва да сложим и в третия слой. Забележете обаче, че при атома и при слоевите не са точно така по 3 по 3. Някои от тях са в повече, други са в по-малко. Но принципът е точно този, че когато един слой бъде зает от тези три принципа, т.е. импулс, квантов номер, квантова енергия и спин, то тогава вече отива в следващото равнище. Така, нека да видим отново периодичната система. Много интерес. Казва се, че Менделеев е видял на сън. Сега вие може да си кажете, ох, а що не я видях аз на сън да открия такова велико надело? Защо? Примерно пък хората не виждат такива работи на сън. Айнщайн също е видял теорията на усикалността на сън. Мислял си, че пътува с влак, той влак избягва. И много други работи стават на сън. Само че Колио Киреча от село Хапангеврек, нали, няма никога да види такива сънища. Не за друго, ами заради това, че той не се е занимавал през деня с такива работи. И поради това, че мозъка му продължава да работи като спи на Айнщайн, и на Нилс Бор също е видял по този начин неговата структура на атома. Менделеев също е видял таблицата на сън. В края на краищата мозъка продължава да работи дори и ние да спим, и мозъка започва да синтезира тези неща. Най-интересният сън, гледайте ми на моя канал Сън за милиони. Там обясняваме много други случаи. С композитори, с други учени. И че гледайте го, той фанказ със Сън за милиони, The Mystery Man 316. Може да го видите. Че тази система Менделеев е видял на сън. Ако я видим добре, виждаме, казах миналия път, имаме атомен номер, нали, примерно желязото е 26. Това на наши не е колко протона са в ядрото на този атом. Значи атомният номер на нас ни дава колко протона са в атома. И това определя какъв е елемент. Не неутроните, а протоните. Виждате, те се изменят. Когато това се измени, и елемент се изменя. Значи имаме един протон водород. То може да е диотерий, може да е трити, то пак се остава водород. То е изотоп на водорода. След това имаме хели с два електрона. То може да е изотоп на хелия, може да, примерно, да има само един неутрон. И може да има и два неутрона. Нали, алфа частица. Два електрона, два протона. Само че без електроните алфа частица, казахме, че е положително. С това, което Радърфорд, то не е точно Радърфорд, защото нямало издръжливостта. Ами Марсдън и Гайгер са стреляли по златното фолио. Виждате, че всеки елемент си има определен уникат, идентичен номер, както и ние си имаме лична карта и отпечатък. И това е неговия номер, броя на протоните. И атомният номер или номера на протоните обикновено се обелязва с Z. А номера на протоните и електроните едновременно се определя с А. Обикновено те се дават в обратния ред. Номера на протоните тук, а номера на всички частици, които се намират в ядрото, с А.
Тоест, ако искаме да запишем хелий, нали, той ние ще го запишем така, 4 частици има, понеже 2, електрон, 2 протона и 2 неутрона, а номера на протоните му, Z, е 2. По този начин той се записва. Примерно да вземем уран. Е, къде го урана? Урана има 238 атомна маса, също така той има 238 нуклеона. Значи, да го запишем това, номера на урана. Кажем, номера на 238. Това са всички частици на урана. Номера на протоните му, вие кажете колко? 92. Това са номера на протоните на уран. На уран 238. Това е стабилен изотоп на урана. По-нестабилен е уран 235, от който се правят атомните бомби. Значи, тук виждате, той има 92 протона, а всичките частици, протони и неутрони са 238. Е, значи, колко неутрона има? Така, сметнете и ще видите, че те са, неутроните му са, значи да запиша, просто за да е за яснота. Това е Z. А неутроните ще бъдат тогава 146. Това е огромно количество неутрони. 146 неутрона е само 92 протона. За какво е цялата тая работа? За какво са тези неутрони в ядрото? Защо имаме всички тези неутрони? Ще се върнем на този въпрос след малко. Нека да обясним първо изцяло атома. Сега, след това имаме атомната маса, която беше колко ще тежи? 1 мол, т.е. 6,022 на 10 на 23 атоми, това число атоми. Това ще тежи толкова грамове. Сега това нещо е тук интересно. Сега това ще ни даде, този номер ще ни даде външната електронна конфигурация. Това са външните слоя на електрони. Това ще определи и какъв ще бъде фактически елемента, как ще се съединява с другите елементи. Това е много важно. Това са така наречените валентни електрони във външния слой. Сега значи имаме тук един номер, който е на главния слой или квантовия номер, нали, 3. След това имаме другия там, нали, който е, който се вижда, та вече на подслоя D и най-накрая там имаме колко електрони имаме. Нали. Това е всичко. Същото нещо и нали, като видим и този слой. Нали. 4 е кой е слоя, S е кой е подслоя и вече двойката, която се вижда, това е колко електрона има в този подслой. Така че ако искаме да видим колко има наистина в последния слой, ни трябва просто да съберем на четворката, нали, където са слой, на четвъртия слой, където е и под слоя, трябва да съберем всички на този слой. Тогава ще видим колко електрона има в последната обвивка на този елемент. Така, нека да вземем тая картинка на атома. За какво са тия неутрони вътре в атома? За какво служат? Това се опитваме в момента да обясним. Виждате, това е един голям атом. Има протони, има неутрони. Фактически тук гледаме само ядрото на този атом. Сега, казахме, че протона е положителен. С положителен заряд. А неутрона няма заряд. Сега, помислете малко логично. Какво ще стане, когато ти имаш два положителни заряда един до друг? Ама съвсем един до друг. Те са наблъскани вътре в ядрото. Казахме, че електрическата сила, закон на Куломб, е същия като закон на гравитацията, само че там зависи от зарядите, разделение на разстоянието на квадрат. Обратно пропорционално разстоянието на квадрат. Те са съвсем близко. Значи силата ще бъде огромна. Добре, какво ги задържа? Все пак. Какво ги прави този атом да не се разпадне и да не се разхвърчи под влияние на електростатичната сила? Защото те са с еднакъв знак. Както казах, еднаквите знаци се облъскват. А там има само протони, положително. Сега, има още една сила, която действа, която е по-силна от електрическата сила и тя се нарича силната ядрена сила. Ще разгледаме след малко. Но тя действа на съвсем малки разстояния
И ако ги нямаше неутроните, електрическата сила нямаше да бъде, така да се каже, разредена. И ядрото би се разхвърчало. Просто да не го разби. Въпреки че съществува и тази сила, нали казах, силната ядрена сила, която държи атомащо. Водород, един протон. Хелий, два протона и два неутрона. Нека да видим тази таблица. В едната част на страната на тая таблица имаме колко са неутроните, а в другата, долната част имаме колко са протоните. Виждаме, че в елементите с атомен номер, т.е. число на протоните, до около 10 протоните са равни на неутроните. Горе-долу. Към 20 започват леко да се раздалечават. След това към 30 започват да се раздалечават. И виждате вече, като се стигне до уран, който е, нали казахме, че е 92, ами той има 146. Ето вижте в таблицата. 146 неутрона и 92 протона. Защо е това голямо количество неутрони? Защото ако го нямаш това голямо количество неутрони, под влияние на тая електростатична сила, атома би се разхвърчал. Затова имаме много по-голямо количество неутрони, отколкото протони. Тук обаче се създава още един проблем, което прави елементите над 83, значи над тук, последният стабилен елемент е бисмута, 83, с атомно число 83. Значи след бисмута всичко нагоре е с нестабилна структура, т.е. радиоактивно. Дали ще е малък разпада, дали ще е по-бърз, като на изкуствените елементи, някои от тях са с секунди, нали, изкуствено създаден елемент също има. Те са нестабилни. И тая нестабилност идва поради факта, че силната ядрена сила вече не може толкова да ги държи и под влияние на електричеството те започват да се разпадат. И оттам нататък вече имаме радиацията, която в този смисъл на думата, в който имаме различни лъчения, алфа, бета и гама. Но точно за това, че когато атомите, ако те няма да имат такова голямо количество неутрони, ако те имат равно количество, те ще се разпадат. И за това Бог е направил така, че елементи с по-голямо количество протони, те да имат още много по-голямо количество неутрони, но въпреки това, пак, те са радиоактивни. Тоест, те се разпадат с времето. Над 83-ти елемент, когато това е нали последния най-тежък елемент, който е стабилен. Но над него нещата са радиоактивни. Но щяха да бъдат много по-радиоактивни, щяха да се разпадат, може би, за секунди, ако неутроните бяха равни на протоните. Но Бог в мъдростта се е създал много повече неутрони, отколкото протони в тежките елементи. Така. А защо ги е направил да са радиоактивни? Това вече е съвсем друг въпрос. Ние можем да използваме радиоактивността и за мирни цели, както в ядрената електроцентрала. Много, много, много чиста, много евтина енергия. Така. И има нещо тук обаче, което ги държи тези атоми. Кое е това нещо, което ги държи тези атоми? Това е силната ядрена сила. Но въпреки това, ако примерно вземем два протона или водородни атоми без електроните, ионизирани водородни атоми. Вземем два протона и се опитаме да ги натиснем едно към друго, ще стане нещо много интересно. Изведнъж ще проблясне светлина, ще се отдели страхотна енергия и тогава ще получим един нов елемент. Хели. Съвсем грубо казвам.
съвсем грубо казвам, процесът е малко по-дълъг. Но когато вземем два най-прости протона и ги съберем, преодолеем електростатичната сила, понеже те са положително заредени, доведем ги до такова разстояние, че силната ядрена сила да заведе, то тогава, те като се комбинират, те ще издадат енергия, ще изхвърлят едно неутрино, съвсем малка частичка с много, много, много минимална маса, която може да минава през цялата Земя без да се спре. Те затова не са открили до чак в късния 20 век. Тогава са открили и ще получим енергия. По този начин и Слънцето свети, ще го разгледаме точно подробно как става, но тази енергия, нали, това се нарича свързващата енергия на нещата. Добре, следва да вземем два хелеви атома и да ги свържим. Там нататък ще получим следващия елемент с отделяне на енергия. Също така с отделяне на енергия ще получим следващия елемент. Ако вземем следващия елемент, примерно азот, и по този начин също го свържим, получим кислород, така нататък и така нататък продължаваме. И стигаме вече до желязо. Тогава какво става? Забележете, хелевия атом и водородния атом, те бяха малки. Само едно протонче или две протончета, както хелева. Обаче вече при желязото казахме, че той има 26 протона. Има много повече неутрони от това. Вече той е по-голям. Вече тази сила, която свързващата сила, силната ядрена сила, не може да преодолее електростатичната сила. И затова вече, когато се стигне до желязо, елементите не могат да бъдат свързани. Тогава ти, ако искаш да свържиш желязо, ти трябва да внесеш енергия, за да можеш да ги свържиш. Какво става след желязото? И затова желязото е най-стабилният елемент в цялата Вселена, който ние познаваме. След желязото какво става? Казахме, ще стигнем бисмут 83, 92 ще стигнем уран. Тогава при урана, когато урана се разпада, той отделя топлина. Това е много интересно. Когато Сталин изследва атомната бомба, нали, и там му се показва, и Курчатов му показва, нали, голямата сфера, нали, която ще удари друга сфера и по този начин ще започне верижната реакция и тази експлозия ще стане. Сталин се слага ръката и му казва, ама тя защо е топла? И Курчатов му обяснява, че тя е топла, понеже е уран 235. Нали, той е естествено радиоактивен и когато тези електрони се освобождават, нали, и алфа частици, те създават триене в другите атоми, те ги блъскат и тая кинетична енергия, както се спомнят, създават движение на атомите и топлина. И тогава го пита Курчатов, ами ти не можеш ли да създадеш без да са топли такава сфера и не можеш ли да направиш с по-малка маса атомна бомба? Тъс топка би се струва прекалено голяма. Да съжда една метална, като желязо изглежда, лъскава топка. И Курчатов му каза, не е другарю Сталин, не можем. Тогава Сталин му каза, критична е маса, ето понятие е диалектическа. Значи било диалектическо понятие. 2 и 2 прави 3, щом партията нареди, както знаете, обаче против физичните закони дори и Сталин е безсилен. Но ако вземете, нали, радиоактивен метал обикновено и то с така силна радиоактивност като уран 235, напипане то е топъл, защото тая радиация, която се излъчва, както казах, започва да задвижва атомите. Така че той се разпада. Той е атом. Примерно от уран 238 той отива втори, така нататък, докато най-накрая стигне до олово. И в този процес се издава топлина. Значи при разпада тогава се издава топлина. Забележете, за да създадем хелий от два протона, от два водородни атома, като ги съберем, се излъчваше топлина. А пък сега при урана обратното, като го разделим,
се излъчва топлина. Много интересно. Значи при едното се нарича синтез, термоядрен синтез, а другото се нарича термоядрен разпад. Термоядреният синтез освобождава енергия, когато два леки атома се комбинират и казахме, че трябва да са леки, понеже трябва да са близко, за да им действа тая силна ядрена сила. А тежките атоми, като атома нали, на урана, на радия, на другите елементи, на радона, на този газ, нали, те издават енергия, когато се разделят. Нали? Като ви кажа радона, като казвах на един мой съученик, че има такъв елемент радон, той каза, че си го измисляш, за да така да увековечиш името си, нали? Ама за съжаление не е така. Не съм го измислял аз. Измислял е много повече, много по-далеч, отколкото мога да си представя. Така че тежките елементи, когато се разпадат, създават нали, топлина, а леките елементи, когато се комбинират, издават топлина. Ние сме успели да контролираме само термоядрения разпад за наша полза, за полза на човечеството. Т.е. когато тежък атом се разпадне и нали, разбира се, атомния номер му се промени, то тогава ние сме успели това само да контролираме. За съжаление, още не сме успели да контролираме да вземем два леки елемента, да ги комбинираме и чрез синтез ние да отделим светлина и топлина. Това става при Слънцето. Слънцето така грее чрез ядрен синтез, а също така и водородната бомба. Затова и водородната бомба е по принцип неограничена в силата си. Нали, ако си спомняте цар бомба, нали, като на Нова Земя, като го изгърмяват, 50 мегатонна бомба, ударната вълна обикаля три пъти около Земята и начупва прозорци даже и в Норвегия. Страхотна бомба. И тогава Никита Хрущов казва, нали, дайте да я мятам, и каза тая бомба пред Нью Йорк, нали, да създадем огромно цунами и половина Америка това цунами ще заличи от Земята. Нали, да ги научим американци, да ги превземем веднага. Така каза Хрущов, дето искаше и царевица да посади на луната, и дето си валеше обувката и избиеше нали, по бюрото там на ООН против капитализма. Екипаж одевает защитные очки. Приближается к точке взрыва. Высота 4000 метров. Осталось 3 секунды. 2, 1, 0. Взрыв сопровождался световой вспышкой необычной силы. В этот момент самолет-носитель находился в 40 и последующее свечение, несмотря на сплошную облачность. Были видны в радиусе до... Полевой столб, поднимающийся с земли, быстро увеличился в объеме. Через несколько секунд после взрыва диаметр полевого столба составлял около 10 километров. Увеличиваясь в размерах, облако медленно поднималось вверх. В своем конечном развитии оно достигло высоты 60-65 километров. Така, това е синтеза и разпада. Вижте тази диаграма на свързващата енергия, която е дадена за нуклеон, точно за определени нуклеони. Значи, в тая страна, в абцисата имаме масов номер, нали? Започваме с едно водород, после хелий, литий и така нататък, кислород, алумини, желязо, молибден, йод, бисмут, казахме 83, най-тежкият елемент, който ни е радиоактивен, и след това вече започват елементи от тук нататък са радиоактивни, и уран. Така, масовия номер, и тук вече виждаме енергията. Виждаме, че енергията, която има, това е нали, деутерий, това е трити, виждаме числото, нали, това е А, а това е Z, А е, това беше числото на всички нуклеони, а Z беше числото на колко са протоните. Нали, когато стане, виждаме, че за да съберем два
да съберем два протона, тук не са да диотери, нали? Но също, виждаме, че енергията е най-ниска. Обаче, като отива през следващия елемент, има разлика в енергиите. Тоест, тая разлика на нас ще ни даде енергията, която получаваме. Сега вие може да си помислите, добре, имаме два водородни атома, комбинираме ги и правим един хелиев атом. Хелиевия атом има два протона и два неутрона. Хелиевия атом трябва да тежи колкото два водородни атома. Понеже нали го комбинирахме и направихме, станаха четири. Не е така. Когато ги комбинираме в хелиев атом, казахме, че се отделя енергия. И тогава тази енергия е по бележитата формула на Айнщайн. Енергията е равна на масата по скоростта на квадрат. Какво става в този случай, когато комбинираме чрез дълъг процес, нали, от диотери или от протии, комбинираме и направим хели? Виждате колко много енергия има, свързваща енергия има хелия, а колко малко има водорода. Значи тая разлика тук ще бъде отделена като енергия. Само че масата на хелия няма да бъде същата както на 4 водородни протона, 4 водородни атома или на 2 диотери. Къде е отишла тая маса? Отишла е в енергия. Тя е съвсем малка. 0,86%. Нали, са изчезнала. Обаче тая формула ни казва, че масата се е превърнала в енергия. Тая формула на Айнщайн точно това ни показва, че енергията е равна на масата по скоростта на квадрат. И виждате, че съвсем малко количество маса, понеже се умножава по скоростта на квадрат, 300 милиона метра в секунда. Това нещо, което го множиш по 300 милиона на квадрат, значи представете си какво число ще стане. И толкова енергия в джаули ще се освободи. Значи ти с 1 грам какво може да направиш? Атомните бомби обикновено тежат около 10 кг. Активната им част. Тя сама атомна бомба не може да се носиш в куфърче, но активният му заряд съвсем спокойно може да го вдигнеш в куфърче. И това е страшно опасно. И затова виждате толкова енергия може да се отдели. Това е също и красивото, ако използвам енергията за минати цели, съвсем малко маса може да създаде огромно количество енергия. Всяка част от това, което гледаме, има огромно количество енергия. То е точно тая свързваща енергия. Ако можем да я освободим, то тогава ние ще имаме източник на енергия. Обаче, както нали, става, още не сме могли да направим от ядрен синтез, още балансът е почти еднакъв. Тоест, енергията, която ние ще вкараме, за да направим ядрен синтез в момента, е повече, отколкото енергията, която ще получим, така че икономически неизгодно ние да получим. Да, за водородна бомба става, обаче това е неконтролирано. Никой не иска да гърми бомби, за да задвижва атомни електроцентрали. Трябва там да става контролирано. Ако спомняте американския филм, нали, Чернобил, спомняте, когато нещата стават неконтролируемо, излязат, поради това, че охладителя, нали, и това, което забавя ядрените реакции, нали, тези графитни колове, които бяха, нали, те забавят тази реакция. Те виждате, когато нещата свършат, виждате, става неконтролируемо и тогава става пожари, радиация, ужас. Но много, сама по себе си ядрената централа е много безопасна, ако нещата бъдат, нали, под внимание взети, и е много, енергията е много, много евтина, но е много разрушителна. Значи, представете си 10 кг, значи 10 кг го умножете, това ще видите каква енергия се освобождава. Значи си представете това какво чудо. Направете си едно домашно. Умножете 10 по скоростта на светлината на квадрат. Само че не в километри, а в метри. Нали, това и ще видите колко джаула се освобождават. Това е невероятно. Щом като може да разруши Хирошима и да избие 300 000 човека, смятайте за какво става дума. Така, казахме, че желязото е най- стабилния елемент. Защото, както виждате, той е по средата на баланса.
Значи ние, ако примерно превърнем от алуминий желязо, нали, все пак ще получим някаква енергия, понеже имаме разлика на свързваща енергия. Обаче желязо, за да получим следващия елемент, ние ще се нуждаем от енергия, защото виждате, че тази енергия е по-малка, отколкото на желязото. Тоест, тя ще отнеме енергия. Разбирате ли за какво става дума? Тя ще отнеме енергия, за да създадем следващия елемент. Защото следващия елемент е статен, нали, с по-малка свързваща енергия. Същото нещо. Ако искаме да освободим енергия, виждате, че урана е с по-малка свързваща енергия, по-надолу е от бисмута. Или да кажем от лолото, нали, което е някъде тук. И за да създадем, нали, от уран следващия елемент, то се освобождава енергия. Защото следващия елемент е по-нагоре с по-висока свързваща енергия. И затова разликата между по-високото и по-малкото ние можем да капитализираме. Ние можем да използваме. Ето това е разликата в свързващата енергия. Тая таблица е брилянтна. И това точно ни показва, че желязото е най-стабилният елемент. Така, мисля, че доста материал взехме и е време да спрем. В следващите лекции ще разгледаме фундаменталните сили и какво става при тяхното действие.